Здравейте! Аз съм Джуджето Знайко. Вчера сестра ми Любопитка получи за рождения си ден камера. С нея иска да направи филмче с любимите си рибки. Но първо трябва да й обясня основните стъпки, които ще следва, за да стане филмчето й качествено. Обучението на Любопитка и на вас, малки мои приятели, ще започне от основните снимачни планове. Това, което се вижда на екрана на камерата, се нарича кадър. Разположението на героя в кадъра се нарича план. Нека да отдалечим камерата. Пред погледа ни е градина, огряна от слънчевите лъчи. Този план наричаме тотален. На него се вижда само кога и къде се развива действието във филмчето. На този план далечен се вижда къде се намирам аз, в беседката. Можем да приближим още малко и планът отново е далечен. Следващият план, това е така нареченият общ план. В него аз съм в цял размер и всичко, което обхваща около мен. В американския план се виждам от коленете нагоре. Когато се виждам от талията нагоре, планът се нарича среден. Когато ми се виждат главата и раменете, планът се нарича близък, а само главата ми планът се нарича крупен. Можем да обърнем внимание на отделна част от тялото или на отделен аксесуар, тогава планът се нарича детайл. Мили мои малки приятели, днес научихте какво е кадър и снимачен план. Утре ще продължим с практическото приложение на снимачния план. Довиждане и до нови срещи!